Аз съм Итака и това е Майнкрафт. Започнах креативен и направих един замък, който все още не е готов. Започнах само така да направя първата стена и портата и виждате как са въоръжени стражите. И всеки момент ще ме застрелят, но те ме пускат да вляза. И от тук ще затворя сега портата. Ето. Затвориха портата и сега не мога да изляза. Гадно. Това е къщичката на селените. Ще направя много такива. Трябва да направя и... Първо ще направя тук кулите и ще стигна до там. После ще направя кулите и там. Но когато е готов целият замък, ще започна епизод първи, когато ще правим подобрения на замъка и ще строим малко по-як да стане. И ще строим извън замъка. Не става по-красиво. И да, това ще е. Мисля това да е. Само това да ви кажа. И да ви е харесало започването на този замък. Мен ми хареса как съм го направил. Тук виждате, много странно съм го направил. И отвътре къщичките изглеждат така. Така ще изглеждат. Тук, нали, печката, където си печат там месото, всичко. Леглото, нали, където си спят, разбира се. И хъркат пачи. И тук, където си варят супата. Не само това, дето се къпят, И да, мисля това да е за този клип. Очаквайте епизод... епизод първи, когато започваме подобренията на този замък. И харесайте клипа, абонирайте се, пишете на коментари и чао!